свири, трябва да го включим в електрическия ток, за разлика от пианото. И той не е точно пиано, а е кейборд. Казва се кейборд, защото вече е един съвременен инструмент, който свири заедно с компютърен механизъм. Знаете всички, че на компютрите, когато им се зададе програма, те могат да правят различни неща. Така и на нашия инструмент, като му зададем програма, може да свири съвсем като пиано, но той може да свири с друга програма и примерно като такъв инструмент. На какво ви заприлича това? Никой не може да го знае. На цигулка, нали? Кой ще отгадне сега този инструмент? Тромпет, нали? Ето, виждате как могат да се сменят инструментите. Може ли само едно такова маличко столче, защото малко е миличка? За да могат музикантите обаче да дойдат ето тук. Ще може да се подредят. Така, удобно ли е, деца? Още малко столчето. Напред. Така. И сега ще започнем една разходка във времето с музиката. Първо ще се пренесем в времето на първобитните хора, които са живеели при животните, в горите, в пещерите, обличали са се с животински кожи и са се прехранвали от лов. Нали знаете за такива хора? Примерно индианците. Сега Александър ще ви изпълни, ела се поклони децата. Аплодисменти за Александър! Един индиански танц. Да направим отново пианото. Смешен танц, рок на картофа. Сега ще се пренесем в балните зали на дворците, където живеят принцовете и принцесите. Александър, ела се поклони на децата. Ще ви изпълни един от танците, които е танцувала Пепеляшка с нейния принц. Слушаме те, Сашко, какво става? С приказката Пепеляшка. Нали така, точно така. Айде, слушай сега. Слушай сега. Ето, нали не точно такъв танц танцува Пепеляшка с принца, с прекрасната прическа, която й прави феята, с огромната рокля и стъклената пантовка.
неудобна и затова тя накрая загубва, но докато танцува, представяте ли си колко полекичка и елегантно е стъпкала и да танцува добре. Аплодисменти за Сашко! А сега Виктория ще ни изпълни пак един танц от балните зали – валс. Аплодисменти! Точното си нагласите хубави, че ви е удобно. Знаете, валса се танцува от кавалер и дама и те много красиво се въртят заедно в кръг. А сега ще направим една разходка по света. Сашко ще ни заведе в една интересна държава. Всички искам да отгаднете коя е тя. Столчето ще си оправиш ли? Познахте ли за каква държава става дума? Каква е тази мелодия? На негрите ли? На китайците ли? Разбира се, че на китайците. Аплодисменти за Сашо. Сега той ще ви зададе гатанки. С музиката ще нарисува едно животно. Да видим дали ще отгаднете кое е то. Бац, бац, бац. Точно така. Таралежа. Сега ще нарисува едно превозно средство. Кое ли е то? Бип-бип. Колата! Ма разбира се, че е колата. Чудесни сте. Бип-бип. Бип-бип. И така, сега Сашко ще продължи да ни рисува, но този път една страшна вещица. Тя е много модерна. Сега чуваме мотора на нейната метла. Тя е моторизирана. И лети в тъмната гора, за да направи нещо страшно и лошо. Да, точно така. И след като свършва своята беля, тя бърза да отлети с мотора на своята метла. Видяхте я как отлетя. И така ще поканим Теодора, поклон на децата, която пък ще ни нарисува едно скачащо и хвакащо жабче. Жаба. Жаба. Кола. Точно така. Всички си представяте хвакащото жабче, а сега заедно с Теодорка ви поканвам да изпеем песничката за Тръгнал коз. Сигурна съм, че всички я знаете. Слушаме те. Приказката коси. Много си бърза и не можем да пеем.
да ни изпълни една своя любима песничка за пеещата птичка. Александър ще ни изпълни една песничка за полицаят и разбойниците. Строгият смел полицай марширува, а пък престъпниците се промъкват да се крият покрай него. Точно така, да. Ето как се играят на криеница. Той ги търси от тук, те минават от тук. Аплодисменти за Сашо. И сега ще завършим нашия концерт с един много весел танц. Буги, слушаме те, Сашо. Аплодисменти за Сашко. Всички артисти на сцената за поклон. Айде, пляскайте. Казваме ви довиждане и до нови срещи. Довиждане. Чао, чао.